Огледът беше направен преди 2 години. Ползвахме и консултациите на професори от в България. След това се направи изследването за какви са нуждите. За наша радост няма конструктивни разрушения по камбанарията. Основните разрушения вие може да ги видите. Те почват след 13-я метър от основата на камбанарията. И там са големите проблеми, които идват от високите, големите амплитудни разлики в самия град. Има външни нарушения в дълбочини до 30 см, които всичко това трябва да бъде отстранено и да бъде укрепена и конструктивно, и фасадно камбанарията. Как ще бъде извършено това? Очакваме ли скеле, като през 2003 година? Да, със сигурност ще бъде с скеле, защото няма как от 13-я метър до 56-я да се работи по друг начин. Трябва да се работи от всички страни на камбанарията. Скелето ще бъде изградено по този начин, да не се затваря храма и да не се прилича на посетителите и намерените да го посещават, и срока, който е зададен първоначално като работа, е минимум година, защото зимата няма да може. През зимния сезон евентуално ще могат да се отстраняват компрометираните части, за напролет вече да може да се почне съществената работа по изграждането и запълването на нарушенията. Избрана ли е вече фирмата изпълнител? Коя е тя, ако е избрана? Фирмата изпълнител първа предстои да бъде избрана на епархийски съвет. Имаме хора, които са ни помагали за изследването и за проучванията, вече епархийския съвет ще вземе решение коя ще бъде фирмата, с която ще работи. Ще започне ли ремонта през тази година или ще изчакате до година? В момента проекта, за който ви споменахте, до дни ще бъде внесен. Вече говорим за работен проект, не говорим за идеен проект. Трябва да бъде внесен и одобрен от националните паметници на културата проекта, след като имаме положително становище. По най-бързия начин ще започне работа, за да не губим време. Все пак тази година ли ще остане? Да, надяваме се и ще положим всички усилия тази година. Надяваме се и преди зимата тук да е започнала работа. А каква ще бъде съдбата на голямата камбана, която мисля, че повече от година не се използва заради опасност от конструктивни... Проблема е в нея, че когато тя бие 12-тонната камбана, се чува чак в Казанлък и вибрациите са много силни и те всъщност помагат да правят компрометираните части. Тя ще остане, разбира се, и дай Боже, в 120 годишнината от освещането на храма, който ще честваме следващата година заедно с 150 години от учреждаването на Старозагорска епархия, 160 години от освещаването на митрополитския храм Св. Димитър в Стара Загора, тази 12-тонна камбана отново да бие, за да се чуе радостта, че храм паметника Шипка е ремонтиран, църквата е действаща, камбанарията е направена. С радост за всички, за може и в Казанлък да се радват на тази прекрасна придобивка, която имат.